Рекс БГ. Това е Рекс БГ. Това е Рекс БГ. Това е Ломен. Его Рекс БГ. Ето това ще играли. Его и Даниел, който е отчеда от печалка. Ай, снимай малко мене, бе. Ето го, Онево, той да ска живито. Онево. Пак е го удя Даниел. Ето го найде. Той найде пак другия Васко. Ето това беше тягото. Ано това се заплюва, Рекс БГ. След това бе, дами и господа, Рекс Дай БГ. после да снима Ласе. Дай да снима Ласе. Най-известния. Дай да снима Ласе. О, да. Така. Дай, той скача там. Позамени! И пада на земята. Коса. О, да, аз съм го Ти ще бъдеш записан в YouTube. Аз съм го видя, дами и господа. Записа от кава. Чакай, дай. Аз съм Рекс. Я ще специално от Рекс. Я Я не да се показва на камерата изведнъж. Ето това се нарича цяла армия. От Искрен. Виж момчета. Амазен. Най-лошата госпожа, двете най-лоши госпожи. И това бяха те. Ги деца играят навън. Виж да. Коста! Ще бъде записан. Ай, покажи се на камера. Много, той яде поничка. Дами и господа, така се яде. Дами и господа, това беше от нас, това беше Рекс БГ.